Здравейте, приятели! В това видео ще ви покажа как да работите с Smart аватара. Това са нашите приятели от FlexiWood. Те се занимават с внос на дървесна пулпа, гъвкави елементи. Може да разгледате сайта flexiwood.eu. И да ви покажа новия апдейт на Smart аватара, който направих. Ето го, флаш бутона тук долу в дясно, когато се появи. Натискаме го и ето, това е вече изчистената версия на Smart аватара. Ето тук долу този бутон, който го сложих, вече така изчистих от към дизайн. Преди имаше 3 бутона, които бяха ето тук, или по-скоро ето тук от лявата страна на десктоп. В момента съм го направил да е така, дори в мобилна версия да е user-friendly, както се казва. И примерно като се натисне виж оферти и изкача поп-ъп прозорчето с опцията с 3 Call to Action бутона, които могат да насочват навсякъде, примерно с телефон, имейл, може да се сложи към фония да насочва, може да насочва към Telegram, към групи. И примерно затваряме го, връщаме се да го активираме пак и натискаме Chat Now, ако искаме да говорим с аватара. След като сме натиснали Chat Now, имаме опция, ето тук в падащото меню, трябва да кликнем на него и имаме 30 езика. Ако примерно бизнесът е извън България, вашите клиенти могат да си говорят с аватара на посочените езици, ето примерно на френски, германски, гръцки, английски. Английският е по подразбиране. Ето ние искаме на български да си говорим с аватара и натискаме Chat Now. Трябва да има хубава връзка с интернет, за да може да става хубав разговор, да не се прекъсва. Здравейте и добре дошли в FlexiWood. Имам 3 топ продукта на промоция. Искате ли повече информация? Здравейте, искам да ви задам няколко въпроса, свързани с елементите. Здравейте, аз съм Валентин и съм тук, за да ви помогна с всичко свързано с нашия онлайн магазин FlexiWood. Вижте 3 топ продукта, като натиснете съответните бутони. Какъв точно въпрос имате за елементите? А какво точно представляват гъвкавите елементи на FlexiWood? Гъвкавите елементи на FlexiWood са иновативни декоративни материали, изработени от дървесна целулоза, които стават гъвкави при нагряване с сешоар. Те позволяват лесно приложение върху различни повърхности, като кутии, мебели и много други. Възползвай се от промоцията днес и открий своите уникални дизайнерски решения. А мога ли да използвам продуктите за реставрация на мебели? Да, продуктите на FlexiWood са отлични за реставрация. Те могат да се използват за декорации и обновление на различни повърхности, придавайки естетичен вид на мебели и други елементи. Натисни бутоните, за да научиш повече за нашите предложения. А как мога да стана ваш дистрибутор? Ако проявявате интерес да станете дистрибутор на FlexiWood, просто се свържете с нас директно, за да обсъдим възможностите за партньорство и дистрибуция. Подробности можете да откриете на нашия уебсайт. Не пропускайте шанса да се включите в иновациите на нашите продукти. Много благодаря за изчерпателната информация и ще се свържа скоро с вас. Много благодаря за интереса. С нетърпение очаквам да се свържете с нас. Не забравяйте да проверите и 3 топ продукта в нашия онлайн магазин. Възползвайте се от промоцията днес и нека заедно вдъхновим нови идеи. Ето, това беше разговора, който предварително съм обучил този аватар да говори за FlexiWood продуктите. Ако и ти искаш твоят аватар да говори за твоите продукти, може да ми пишеш в коментарите. Ако имаш интерес, мога да направя демо и за твоят бизнес и те очаквам.